виждаме, защото се ликуваме. Да, ама аз имам огледалото. Защо да смачкана? Бъде една по-голяма беше стане. Не, тя не е. По-голяма смачкана. Нищо не смачкана, важно е да ликът. Нещо стъги. Иска. Мама, чува ли го? Не. Ивка ми каза. Мишките да ги оставим. Искаш ли фан? Да. А? Ами, едната книжка не въжи за всички света. Е тази, ела си ги дава. И документи за образование. Документи за образование не. И... Ето сме. Нека да... Само двете книжки да. Двете книжки, че по тази те не я признават. Две седмици. Не снимай, баба! Еднолично. Баба каза скипери веднага. Веднага са скипери. Едноличен търговец